Йо. Всеки в живота си има по една гадна кучка, която го е предала по някакъв шибан начин, нали така? Това е моята история. Йо. Това е моята история за кратка еуфория. След дръзка връзка с кучка двойничка на гория. Бях готов да й дам всичко свято на този свят, но тя беше просто създадена за разврат. Беше с ангелско лице, но с характер на дявол. Отдясно бях с любовно с подозрение отляво. Един ден ме шибна простата реалност. Тя не ме обича и това ме просто моментално. Бог дал на нея, тя дала на всички. Скарва прилични парички по всички тъмни улички. Най-древната професия с най-млади стажанти. Презервативи в те с малки чанти. Единствено ме спира мила да не те убия. Не искам да ме съдят за убийство на мастия. Иначе това с тебе беше поразително, удивително. Не мога да те опиша със съществително. Действително обичах дупе точи внушително, но дали обичах теб? Това е съмнително. Включително ще кажа, има доста по-добри. Така се виждай, кучко, или по-добре умри. Смисъл, скри се, очибаният облик на планетата. Ще пратя приказките да те е баджуджетата. Мечташ в БМВ, богаташ да те е бе. Ама на следващия ден вика тая, коя е бе? И се чувстваш съкрушена от парите заблудена. Предлагам ти за отеха да ми подухаш члена. Ма, знаеш, че се разтапяш по текста. Толкова си лесна, що ти липсва интелекта. С това поведение си проси само погребение. Мнение, имаш психично отклонение. За тебе все ми е, казвам го с закъснение. Пращам те на заколение в полицейско управление. Няма как от тебе да приема извинение. Няма как от кучка да направя поклонение. Така че по-добре направи си заключение. Ти си нядолната кучка. Цялото поколение. Бич.